168 години от рождението на Христо Ботев отбелязаха тържествено в Калофер, родния град на поета-революционер. Хора от цялата страна дойдоха, за да изкачат стълбите до неговия паметник и заедно с военнослужащите да поднесат гирлянд на славата. По традиция митинг поклонението бе отбелязано с военен ритуал в центъра на града. Слова за Ботев произнесоха бригаден генерал Груди Ангелов, командва 61-ва Стрямска механизирана бригада и кмета на Калофер Румен Стоянов. Той е идеолог, революционер и поет. Хората казват, че е нужен един дълъг живот, много жизнен опит и мъдростта на десетилетията, за да запомня с достоинство. С живота, подвига и творчеството си Христо Ботев доказва, че не е така. Още на 15 годишна възраст той показва, че е непокорен и няма да търпи турчина как да бисне по бащино огнище. Както всяка година, на този ден Ботев отново ни събира и обединява като един от символите на българската непримиримост към робството, към всяка несправедливост, като един от върховете на български национален дух, роден от родолюбивен стремеж към свобода и независимост, Ботев ни събира и обединява като един от символите на България и на всичко българско. Събрали сме се тук, в Алтън Калофер, както е казал самият Христо Ботев, този Калофер, който формира у него страстната любов и дълбоката омраза. Защото именно тук, във вашия град, можем най-добре да разберем дълбокия смисъл на неговата поезия, на неговата литература, на неговото революционно-политическо наследство. Десетки хора се стекоха в родния град на поета-революционер не просто за да почитат паметта му, а за да почерпят от неговата вяра и сила. Всичко е Ботев за нас, всичко свързваме с него, с неговия живот, неговия пример, който ни е давал и така. Темата Ботев е необятна. Преди всичко бих искал да кажа, че освен това, че поднасяме днес цветя, както видяхте венци, това е едната част на нещата, но има една много по-важна част. И тази част е да се преживеем живота на Ботев, да се поставим поне малко на неговото място. Веднага казвам, как се чувствали майка ми и баща му. Представете си уния години, Нимотия, Ботев се го смятали за пройдоха. И задавам веднага въпроса, а днешно време, ако беше жив Ботев, как бихме се отнесли към него? И какво бихме говорили за него? Затова казвам, че празника трябва да се съпреживее, да съпреживеем живота на Ботев. Нещо, което бих направил мъничко, тази вечер, като се прибира при семейството си, да разкажа на моите деца епизоди от живота на Ботев. Това е по-важно, да ги научим да бъдат българи. Всички трябва да сме единни, както той е бил, както се е борил за народа. Ние също трябва да бъдем единни. Ако не сме единни, просто няма да постигнем нищо. Местните хора споделиха, че приемат болезнено факта, че мемориалният комплекс Христо Ботев все още не е ремонтиран и продължава да се руши. Ние всеки ден почти сме ходим на разходки горе, виждаме какво е. Няма начин да ни боли. Скоро време имаше едно малко клипче на едно много хубаво каловско момче, Даниел Богданчев, за което го поздравявам. Богдански, извинявайте. Искам да го поздравям пред вашата камера. Той зададе няколко въпроса, които останаха в моето съзнание. Българино, какво направи ти днес за България и за Карлово? Днес. Ето за това. Нека да направим една инициатива. Виждате ги тези стъпала. Аз поемам ангажимента да направя 5 стъпала с мои средства. И това ще го стартирам при първа възможност. Нека всеки, който се чувства българин, да го направи. Явно, че държавата понякога ни хае, политиците може би са вторачени в друга посока. Затова ние хората, които сме жители, които живеем, дишаме в тази страна, хайде да пробваме със собствения си и да го направим. Да дадем собствения си пример. Междувременно, председателят на местния парламент в Карлово Теодор Шоликов коментира и лошото снегопочистване в общината и каза, че фирмата, която е ангажирана с тази дейност, трябва да бъде глобена. Това беше и в Стара Загора. Видяхте, излезе кмета, заместник кмета на Стара Загора. Във Варна се случи. В Бургас се случи също нещо. В много общини кметовете наложиха санкции на фирмите, които не си свършиха добре работата. А ви не сте чул за сега общинския кмет да наложи? Надявам се, че скоро време той ще излезе с едно предложение, с една
тотална сметка на това как е било почистено нашата община. Аз не съм доволен лично. Също не съм доволен, но проблемите ще ги търсим и ще ги решаваме заедно. Своята признателност към Ботев изразиха калоферци, депутати, представители на местната и областната власт и на институции. Те скачиха стъпалата до паметника на Ботев и поднесоха гирлянд на славата.